За декларация. Заповядайте, господин Костадинов. Имате думата. Господин Председател, уважаеми сънародници, днес е 24 юни. На този ден през 1913 година се водят най-ожесточените сражения по време на Втората Балканска война. Втората Балканска война започва на 16 юни, известен в българската история като Ден на престъпното безумие, и завършва 40 дни по-късно с, за съжаление, пълен разгром на България. Не военен разгром, защото България печели всичките си битки, а политически разгром. По време на тази война, която е преди малко повече от 100 години, почти 110, България се изправя срещу не една, а пет балкански държави. Тогава ние сме в центъра на Балканите най-силната държава, най-силната икономика, най-силната армия. И дори усилията на Турция, Гърция, Сърбия, Румъния и Черна гора, дори която нямаме обща граница с нея, но и тя ни напада, не могат да ни сломят. Сумява ни нещо съвсем различно. Сумява ни това, че великите сили в този момент се изправят срещу България и дават ясен знак всички, без една, че ако България не прекрати съпротивата, тя ще бъде окупирана и разчленена, независимо от военните ни победи. На 24 юни 1913 година българската армия печели едни от най-големите си величави победи в своята история. Само че няколко дни по-късно българската дипломация принуждава българската армия да сложи оръжие. Това е преди 109 години. Няколко месеца по-късно е подписан Букурешкия мирен договор. С този Букурешкия мирен договор България претърпява своята първа национална катастрофа. В историята обаче има реванш. Няколко десетилетия по-късно, на 25 май 1941 година, тук, от тази трибуна, е прочетена декларация, с която България се обединява с Вардарска Македония. Това е преди 80 години. 81, ако трябва да съм точен. От тази трибуна, на това място, се изрежат представители, както на управляващите, така и на опозицията в парламента тогава, въпреки че той е бил безпартиен, имало и представители на управляващите, на опозицията, както винаги. Всички те без никакво колебание и без един глас против приемат обединението на България и Македония, впрочем и на Беломорска Тракия, западните покрайнини, Пирот и Враня. Нашето народно събрание е показвало, че има моменти, в които може да се обединява, водено от национална кауза. За съжаление е показвало, че има и моменти, в които може да се поддава на чуж натиск, както българската дипломация през 1913 година. Показало е, че има моменти, в които надделява политическата българска логика, и моменти, в които надделява чуждия натиск и чуждия национален интерес. Към настоящия момент ние се намираме в ситуация, в която трябва да се обърнем назад, за да видим това, което са правили нашите предци, както тези, които са били във войската, така и тези, които са били в дипломацията. И за да видим кога и по какъв начин България постигла своите успехи и кога е търпяла поражения. Постигла е своите успехи, когато е била единна, търпяла е поражение тогава, когато е била разединена. Тогава, когато е имало подаване на чуж натиск, тогава, когато е имало инфилтрирани чужди интереси в българското управление. Както преди 1944 година, така и след 1944 година. В момента се пренареждат геополитическите пластове в световен мащаб. В момента, както и преди 109 години, както и преди 81 години, България е поставена пред избор и е под много сериозен натиск. Какъв път трябва да поеме? И чии интереси да преследва? Своите собствени или нечии чужди? Ние от Възраждане считаме, че единственото, което трябва да води всеки един народен представител тук, е българския национален интерес. А българския национален интерес винаги е бил и ще продължава да бъде България да е свободна, независима, обединена и благоденстваща. Нека да направим така, че да си спомним добрите примери в нашата история и да направим не с нашите решения сегашното Народно събрание един добър пример, ако е възможно. Защото в противен случай националното предателство няма да бъде простено. Защото
Не бива да допускаме преди 81 години тук от тази трибуна на 25 май да се гласува обединението на България с Македония, единодушно от всички, а 81 години по-късно, сегашното Народно събрание да приеме решения, които да погребат веднъж завинаги мечтата за българския национален идеал. България да е свободна, независима, обединение благоденстваща. Не само ние от Възраждане, но всеки един нормален българин няма да приеме национално предателство нито тук в залата, нито където и да било. И за това всеки един от нас трябва да знае. Зад нас не стоят партии, зад нас стои българския народ. Зад всеки един от нас. И българския народ няма да прости национално предателство. Благодаря. Благодаря ви, господин Костадинов.